решихме да поканим експерта по боеприпаси Валентин Радев, който и в така, професионалния си опит е заемал и различни длъжности в изпълнителната власт. В случая го представям като бивш вътрешен министър. Здравейте, господин Радев. Радвам се, че сте тук отново. Здравейте. Защото малко са хората, които имат експертизата по отношение на боеприпасите. Да разкажем все пак за каква мина става въпрос, информацията, с която вие разполагате, със сигурност може да бъде поднесена по различен начин, когато говори експерт. Да, само ще припомня и ще кажем, разбира се, страховете и това, доколко са опасни. Изпомните си в началото на миналата година или по-скоро веднага след инвазията на Русия в Украина. Месец след това се обяви от Федералната служба на сигурност на Русия, да, че има такива мини и казаха даже едно число 420, които се движат свободно и затова е виновна едва ли на Украина. Оказва се, поне по информацията, които стигаха до нас и официални от украинското правителство, естествено, ние на тях вярваме, че това са, по-скоро са, може би, украински, но взети от Русия и пуснати мини. Пуснати, казвам, не се знае точно как, защото по принцип тези мини, това са морски средства, мини, боеприпаси, които са предназначени за опазват бреговете или реките в случая. Два вида, тогава даже и снимки вие показахте, вързват се за едни въжета и плуват някъде под водата 5 до 12 метра. Едни са по-големи, едните по-малки, едните имат около 3 кг взривно вещество, другите имат около 20 кг взривно вещество. Едни са за борба с хора, още взето казано, хора, които се движат с лодки, да речем, или пък минават през реки, така по-малката мина. Да. По-голямата спира кораби, които десантират, десантиращи средства, най-общо казано. Така че това представляват тези мини. И тогава, и до сега, в Румъния са, доколкото ми е известно на мен, по информация, които даваха колегите, около 5 такива мини са намерени и са унищожени. Това е последния случай. Този случай с последната мина от вчера, която се е взривила на практика, с по-голямо взривно вещество ли, или по-малко, или не може да се каже? Предполагам, че с по-голямата, защото там говорят за разрушена дига. Дига означава, значи пръст се премества на някакво разстояние. Да кажем колко са опасни тези мини. Една късмет ли, че няма пострадали, между другото? Да, да, специално за тази. Тя не е опасна за хора, тази по-голямата мина, която съдържа 20 кг. Тя е около 200 кг цялата тежина, вътре 20 кг взривно вещество. Това е голямо количество. Все пак тя е под водата. Водата е така, спира разширението на ударната вълна, но разрушава кораби, лодки, с джетове. Всичко това е опасно, тази голямата мина. Малката мина, която е предназначена, тя се казва речна мина, ЯРМА, така е абревиатурата, тя е опасна за хората, за пловци, за подводничари. И там не трябва да се докосват до нея. За щастие, аз казах, няма такива мини, освен петте, които официално са обявени в Румъния, които са намерени по бреговете. Нека слушат вашите зрители, да, в случая да слушат какво казват военноморските ни сили. Там има експерти. Лично контр-адмирала тогава, командира на военноморските сили, съобщи тогава и сега виждам, че на сайта им има съобщение какво се прави. Той каза, че да, това е по-скоро за сплашане, но всеки, който види нещо, което прилича на мина по кълбо, значи едното е така около 53 см, другото е малко по-малко, едното е с рокца отгоре и плува, веднага да се обади на 112, те имат готовност да отидат да го унищожат. Имаме план за действие при такива, да, ситуации. Да, плана. А да кажем, че това нещо се случва по бреговете на България. Не толкова често, но имахме такива случаи. Имахме, ама те се оказа, че са стари мини, Втората световна война, едната при Босфора, нямат общо с тези. До сега такава не е идвала. Даже тогава военноморските ни сили казаха, че има течения, не навлизам подробно, защото аз не ги знам тези неща, военноморски сили излеят. И течението е някъде по-далече от нашите брегове, няма да влезе в нашата акватория. Акваторията е 12 мили, т.е. около 20 км приблизително напред от брега, това се счита българска територия. Тоест там няма да дойде. Някъде ще мине по-надолу и може би ако има изобщо такова движение от вълнение, от движение на течение, да отида към Босфора. Така че тогава така ми успокояваха, но и тогава, и сега, ето аз го повтарям просто, всеки, който види нещо, дали от плавателно средство, дали от брега, веднага да позвони на 112, да не докосва, каквато и да е, не е нужно хората да ги разпознават, коя е голяма, коя е малка, няма значение. Спират, не пипаш, звънят, звъниш, не пипат, и даваш сигнал. Защото те са опасни, примерно до 10 метра и малката и голямата убиват хора. Те са предназначени да убиват хора или да разрушават плавателни средства. Така че трябва да внимават. Доколко една такава мина може да стигне наистина до близо до бреговата ивица, т.е. до хората, където плъжуват? Да, аз мога да повторя и това, което каза тогава и контр-адмирал. Трябва да се обадим веднага на телефона, те могат да се доближат, но по принцип теченията са други. Те разказваха там, мислим. Да, защото това е много важно. Да не втягаме излишна паника. Да, няма да дойдат до бреговете. Да са спокойни. Така те казват. Аз само повтарям,
думите на експертите, които разбират и от морски течения и плавателни съдове. За сега не е намерена, повтаряме, не е намерена такава в нашата акватория. Това е най-близко на 30 км да. На това село, което споменахте. Това е някъде пред устието на Дунав и до нашата граница по средата. Под Констанца, голямата пещаница, която всички го знаят, предполагам. Но все пак е близко 30 км. Близо е, да, звучи много близо. Не знам, може да оцените въпроса ми като глупав, но се замислих, правят ли се, логично ли е да се правят някакви обходи на акваторията ни, огледи, превантивно? Да, да, това е... Прави ли се по принцип или прави може си, да се предприеме? Те го обявиха на официалната си страница Военноморските сили, затова аз казвам да вярваме на институциите си. Тази институция, която в момента може да ни предпази и е най-компетентна за Военноморските сили. И те на сайта са сложили две предупреждения, с повишена готовност да реагират веднага. Това също е много важно. И първото нещо, което казват, увеличават наблюдението. Да, от транспортни средства, т.е. плавателни средства, от брега, има патрулиращи средства наши на Водноморските сили. Всички те са обострили вниманието си и за такива средства. Те не ще наблюдават кораби, движение на търговски кораби, включително, може би най-различни други цели учения правят. Сега наблюдават и за това. И разбира се, те не са толкова като полицаите в държавата. Те не са безбройно много, те са 50 хиляди. Така че, моля, всички, пак които забележат... Пак стигаме до проблема да спомена, с... Да. Не могат всичко да хванат до морските сили. Всеки, който е там, рибар или който е на кораб или на лодка, на друго плавателно средство или от брега, да съобщава на морските сили на 112. Сега в конкретния случай от вчера се е стигнало до взрив. Кое може да провокира наистина една мина да се взриви? Докосване, удар в нещо, което то си се намира там в акваторията, като препятствие, на което се натъква самата мина плаваща по теченията. Дадахте репортажа на морето. Сега вълна не е в момента има, даже предупреждават. Черно морето от време на време в някакви нечетни, не знам защо, нечетни дни, 3-5 дни, 7 дни, спира това вълнение. Има го, вероятно го има и съседите ни близко до нас. И при такова вълнение, такава мина, едната, която е по-голяма, има 3 рокчета. Може и отказвате от вълна да се задейства. Да, от вълна и судра в брега, в някакъв, защото те плуват дъче на поруса. Въжета, с които са закотвени, така трябва да стоят едно място, са скъсани. И те плуват вече свободно. Това е опасността от тези мини. И се ударила, вероятно, в някакъв брак или в нещо твърдо. Чупи се рокчето, то е галванично. Предава, там няма батерии, няма нищо, и обаче е опасно. И се самозривява. В случая е разрушила някакви породи там. Казаха някакъв дига. Казвате там, те не са закотвени, въжетата са скъсани. Да. Дайте да припомним каква е информацията, защото така започна и разговора ни с вас. Вие казахте, украински мини пък от руски складове пуснати, ама кой ги е пуснал? Пак влизаме в геополитическите теми и твърдения от едната и от другата страна. Какво знаете вие, като обобщение на тази цялата ситуация, че едни мини може да си плават в нашата акватория, не само в румънската. И то се това, случва. Беше казано, въпреки, че у нас, пак да кажем, са намерени мини от Втората световна война, няма не такива. От... Няма там, такива да. Тези, за които към говорим. Момента, тези, да приемем числото 420, което казвах руснаците. Тоест инвазията в Крим и след това по бърговете на Украина, те тогава вземат такива мини. И официалната информация от украинската страна беше тогава, миналата година, месец след инвазите, значи това е било, даже дата, мисля, че беше 18-ти. Да. Март, те казаха, ние такива мини нямаме по нашите списъци. Те са взети, пленени ли там, каква дума мога да използваме от руснаците. Евентуално те са ги пуснали. Винаги в една война не е ясно къде е истина. Ще стане ясно след време. Едните казват другите, другите казват тези. Ние вярваме на нашите хора, т.е. на украинците, на страната, на която помагаме. Така че може да приемем, че тези мини са пуснати, надяваме се закотвени. Нека кажа и нещо още. Когато се прави такова минно поле, се казва. Сега, какво значи мини, закотвени? Защото казвате същевременно въжетата са скъсани. Да, това обяснявам. Прави се минно заграждение, да не минават, примерно, руснаците, ако са ги сложили, така. Слагат мини, пускат ги с въжета, които са колкото пръстени, 8,5 мм. Около 8 мм въже стоманено. Стоманено, да. Много здраво, то няма късане буквално. И се закочат и те плуват под вода. Това е повърхността, едната мина остава тук, другата зависи коя. Мена по-плитко или по-дълбоко. И когато мине кораба или удари корпуса, по-голямата се взривява. Ако е подводничар или ако е близо до река малката мина, има шипчета едни, такива антенки, бутя и тя се взривява. Но те са вързани с въже. Това минно поле, по международните закони, трябва да бъде обявено след като бъде поставено. Коя къде е направена? Прави се план, който се казва, има даже Хагска конвенция от 1907 година, България е страна поне, между другото, където е казано, че такива мини са забранени, които са на въже, представете си, нека да го кажа подробно, вързани са на такова стоманиране, правиш минно поле, обявяваш го, разбира се, по време на военни действия, такива са правилата,
но са забранени за поставяне мини, които ако се скъса въжето, както е случая, и тя почва да се движи свободно в акваторията, в случая на Черно море, и не се самовзривяват, такива мини са забранени. А тези мини са точно такива. Те са достатъчно стари, втора сон вина буквално. Към момента да не се притесняваме, евентуално ако видим нещо, полезната информация, 112. Която казахте, 112, нищо не се пипа и не се прави по отношение на някакъв такъв обект в морето. И пак повтарям, към момента такива мини у нас, уважаеми зрители, не са откривани. А междувременно се взимат и мерки. Обходи, по-силно наблюдение на акваторията ни. Възползвам се от това, че сте тук в края на нашия разговор да ви запитам и по отношение на един друг случай. Случаят Шукрюкан. В неделя сутринта търговски кораб Шукрюкан беше спрян от руския военен съд Василий Биков в международните води на Черно море. На борда му от хеликоптер се качиха руски военни, за да проверят дали няма боеприпас или друга военна помощ за Украйна. А вчера, между другото, Иван Кънчев, колегата от новините на Нова, записа собственикът на кораба, по който руснаци откриха огън в Черно море. Един час са били руснаците на кораба. Стреляли са, казват, самия собственик на кораба, но не по самия кораб, а някак страни, за да ги предупреди. Да. Един час са претърсвали, гледали са техните документи, видели са, че всички са турци. Турци след един час на практика са напуснали кораба и са ги освободили. А това прочетох някъде, че може да се възприеме като нормална дейност от една държава, когато държавата се чувствала застрашена. Така ли е? Има ли изобщо повод да се анализира още? Така казват юристите по морско право, когато е застрашена, Русия ще използва тета, да, казва, да, застрашена съм. Имахме съмнение и проверихме. Да. Може би така ще се извинят, няма още официално съобщение. Но е притеснително за нас и ние трябва да внимаваме, разбира се, с съюзнически сили, да направим необходимо. Имаме такива начини. Първо предупреждение, след това, нали, разговори, дипломатически отношения, разбира се, с Русия, доколкото са възможни, да не се случва това. Защото това са първи стъпки, те са много притеснителни за търговския флот. Представете си един търговски кораб, това е гражданско плавателно средство, военни стрелят по тях или около тях. Прочетох, че това може да се отрази на търговията. Да, много притеснително, и който тръгва и не само да това, те казаха, да покачват, застрахователи, дигат цени, да, и търговията намалява. И може би това цели Русия. Война е. Така да го... Знак ли, че ескалира положението в Черно море или все още не бива да се правят такива гръмки? То ескалира още с инвазията в Крим. Да не забравяме. Военните го наблюдават и, разбира се, като съдици в НАТО, ние го наблюдаваме. Сега гражданството няма нужда да знае всички подробности и да го стряскаме постоянно, но той е ескалирал и ние много се притесняваме за нашето Черноморие. За това стават тези учения и в момента има учение българо-американско на наша територия. И нека има такива, да се пазиме взаимно, говоря страните от НАТО, от това, което се случи на Украйна. Благодаря ви, господин Радев, за този разговор. Уважаеми зрители, продължаваме с една реклама и поглеждаме към проблемите в здравния сектор. Очаквам професор Христо Хинков, здравният министър, с когото да обсъдим ключовите проблеми, които стоят на дневен ред в здравеопазването.